Здравейте, вие гледате предаването без формат. Темата на днешното ни издание са паралелните реалности. Гостувани Ивомир Димчев, заедно с Еми Стойчева. Здравейте! Нашите зрители познават Ивомир. Ти би ли се представила с няколко думи? Да, здравей! Здравейте на всички зрители. Аз съм Еми Стойчева, на 26 години, психология съм завършила. И това, което малко преди така да завърша психологията, всъщност се запознах с Иво и с когиталността и започнах всъщност да се занимавам точно с теория от когиталността. Сега в момента съм лектор заедно с Иво в Академията Когиталност, правим семинари Когиталност, това е основното, с което се занимаваме. Темата на днешното ни предаване са паралелните реалности. Какво е паралелна реалност? Всички ония елементи, които ние градим по нашия път, всеки един кадър, който ние създаваме при движението си вътре в самите себе си, е начина, по който ние градим собствената си паралелна реалност. Това, което казахме, че ние чрез нашите емоции творим около себе си, това, което ние създаваме на база на честотната вибрация, която ние самите излъчваме, е паралелната реалност, в която съществуваме. Тоест, казано иначе, ние всеки един миг се раждаме отново и отново и отново. Всеки миг на нашето раждане е кадър от даден филм, събран в движението на проявлението, което ние представляваме като енергия, а в същото време съществуваш в нулевата точка, в когиталността. На база на всичко това ние градим собствените си паралелни структури, в които съществуваме. Целият свят, който ние изграждаме като кадър, го градим самите ние. Как се създава една реалност, паралелна реалност? Като възнамерим онова, което желаем да ни се случи. Възнамерим. Възнамерим или изберем. Във всеки един миг ние избираме какво да ни се случи и със своя избор, който правим във всеки един миг, както каза Иво, във всеки един кадър, ти правиш стъпката, правиш избора и създаваш съответната паралелна реалност. Какво е мястото на сънищата в тези паралелни реалности? Сънищата паралелна реалност ли са? Всъщност те са пак паралелни реалности, така както истинските реалности, които ние виждаме. Дали ще го наречем сънища, дали ще го наречем реален живот, дали ще го наречем осъзнато сънуване, дали ще го наречем прогресия, т.е. преживяване на бъдещо състояние, бъдещ живот, или регресия на минал живот, няма никакво значение. Всички те едновременно, като състояние на съответното проявление, съществуват в едно място, наречено Хигс бозон, нулева точка, вселенски разум, Бог, аз. Как можем да пребиваваме в тази нулева точка и да преглеждаме своите животи назад и напред във времето? Всъщност подходите за това са различни. Един от най-добрите и, така да го кажа, прости подходи, които всеки един от нас може да приложи, е чрез така наречената футуро-ретроспективна методика. Това е регресия. Или не точно? Това е регресия, да, с едно малко разширение. Всъщност оказва се, че няма значение къде пътуваш в минало или в бъдеще. Всичко се събира, всички кадри се събират в нулевата точка. И дали ще пожелаеш от нулевата точка да получиш информация за назад от времето, както ние го разбираме, или напротив ще тръгнеш напред, няма на практика никакво значение. В нулевата точка казахме, че няма пространство и време и всички частици са свързани в мигновенна връзка помежду си. Тоест там, след като няма време, какво разглеждаме? Минало или бъдеще? То е едно и също. Няма ли известно противоречие в това? Значи казахме, че ние непрекъснато можем да пребиваваме в различна паралелна реалност. Да.
Ако сме в нулевата точка и осъществяваме прогресия, тя ще ни отведе в някаква евентуална паралелна реалност. Която е вероятност. 97% вероятност да пребиваваме там. Това е нашето намерение да се родим там. Както говорихме за децата, които избират родителите си съобразно собствената си посока, която е необходимо да изживеят. Според вас, уместно ли е, редно ли е да се връщаме назад и да поглеждаме напред? Полезно ли ни е това? От гледна точка на грешките, които сме допуснали в минали животи, грешките, които бихме допуснали в бъдещи животи, е добре ние да отчетем колко пъти сме се прераждали заради една и съща грешка. И ако тази грешка я допускаме и сега, не е ли редно да сменим сценката? Всъщност точно да я поправим и по този начин, на практика опознавайки грешките и на миналото и на бъдещето, ние можем да се изградим една схема, в която да видим: ей, аз съм се провалял в това, това и това. Ако сега взема мерки да го променя, защото ти виждаш, че действаш по същия начин отново. Това е урок, който ти преповтаряш и преповтаряш, като изпит в училище. Не го взимаш, не те пускат на следващото ниво, в следващия клас. Вие двамата сте преживявали миналите си опитности, пътували сте назад във времето. Бихте ли ни споделили кое е това нещо, което видяхте и след това връщане поправихте? Аз мога да обясня при мен какво се е случило и кое е надграденото всъщност. Онова, което всъщност е поправено, в кавички, защото поправено означава, както говорихме за надградено, като възможни честотни характеристики, т.е. обогатено с честотни характеристики, е една информация, да речем, примерно, която аз съм видял, да речем, Хермес, примерно. В обкръжението на Хермес Трисмегис аз съм получил информация къде точно, по какъв начин, какво точно се е случило. Кой е ония тайния закон, 8-ми принцип на херметизма, който е обявен за тайн и го няма никъде. Който е заключения принцип, всъщност. И този 8-ми принцип присъства в теория от когиталността като 8-ми принцип. Кой е този 8-ми принцип? Много е простичък, ма едва ли ще го разберат зрителите, ма заради предизвикателството да ги предизвикам, те се замислят, че го кажа. Стремежа към 3 точки, каквото и да е, елиминира същото това 3 точки, каквото и да е, и единствено тяхното сливане дава пълнота, цялостност и съвършенство. Нулева точка, която има пълното знание, тя какво не знае. Всички онея преживявания са елиминиране на покоя и създаване на движението. И единствено тяхното сливане дава онази пълнота, цялостност и съвършенство, за която говорим. Тоест, това е баланса и хармонията, за която всички говорят и която всички търсят. Само че то не е просто една златна среда, в която да застанеш. То е точно единението между едната и другата крайност. Опознаването и обемането на цялото това всъщност в един момент те центрира и те хармонизира. Пример да дадем. Ако ти се движиш в една паралелна реалност, в която имаш желание да постигнеш по определена вибрация, т.е. аз да съм в тази паралелна реалност щастлив, усмихнат, с 13 деца, дай Боже, и така. Доволен и вдъхновен от всичко, което се случва, но в същото време вибрираш на вибрацията. То аз нямам пари, зле съм, то кой ще ги гледа тези деца, за какво си говорим? Колкото и позитивно да мисля, виж, не ми се случват нещата, така или иначе уж ги правя, пък те не стават. Да разбирам, че е по-важно не това, което си мислим и желаем, а начина, по който се усещаме, мислейки и желаяйки това нещо. Начина, по който трептим, тук си абсолютно права. Вибрацията, на която трептим. Ние трябва да вибрираме на онова, което желаем. И да не го пускаме, т.е. да сме постоянни в тая вибрация. И точно тогава, както с топката, за която обяснявах в едно от предишните ни предавания, чуквайки честотната вибрация на
едната топка с вибрациите на другата, ние просто сменяме веднага паралелната реалност. И това сменяне става моментално, веднага. До толкова, че експериментите с Еми Стойчева са такива, че тя си е пожелавала шоколад, който след около 10 на секунди влиза в офиса. А нещо по-голямо, като желание, което си материализирала и сътворила? На практика иллюзия е това разделение на голямо и малко. Ако ти влезеш в вибрацията и пожелаеш това нещо, няма значение дали си говориме за шоколад, за къща, за мъж или за някакво истинско преживяване, което да... Дори и държава, пример. А как кореспондират паралелните светове с пътуването във времето? То е едно и също. Едно и също. В смисъл такъв, вибрацията на това време и на другото време са две паралелни реалности. И ако ти познаваш честотите на едното и на другото, ти винаги можеш да се местиш от едното в другото. И то на практика се случва. И тук настройката на собствената ти вибрация, пък на протонното поле, което представлява нашето его, вече дава възможност да преместим и това протонно поле заедно с всичко останало в друга паралелна реалност, т.е. друго време. И това нещо вече се е случвало, значи извадили сме достатъчно... Това го наричаме телепортация с простички думи. Да. Много документални факти сме извадили. Часовник отпри швейцарски часовник, застинал на 10 часа и 5 минути, изваден от такова гробница, пирамида, гробница на китайски император от преди 400 години. Един от първобитните хора, който му намират следа от стрела на 30 000 години, а пък в същото време дрехите му са на 55 000 години. А лъка му е от преди 3000 години. И така нататък. Пътник във времето го наричат този човек така, който мумията му останала запазена заради това, че е починал в едни ледници, ама така или иначе много такива бази данни са извадени, много има ги навсякъде. Много случаи всъщност, които ни показват точно това, че пътуването, както го казваш, сред паралелните реалности и светове е съвсем възможно и един от най-силните моменти може би е в един руски филм, в който дори показват човека, който е живял 71 година, как се движи във времето и дори в една психиатрия го заключват, той седи 3 дена, колкото да опознае нещата и се връща обратно в 71 година, където в руското национално радио той обяснява в 2006 година какво ще има. GSM-и, микровълнови печки и така нататък. И всичко това може да го чуете на запис в радиото от 71 година, руското, а в същото време дават камерите, които 2006 година го засичат вътре в психиатрията, което е уникално. Кажете ми, как теорията на когиталността обяснява преражданията? Самите прераждания са проявление на енергийната същност, на енергията, на когиталната частица, това, което коментирахме, като холограмно проявление. Това е. И смисълът на тези прераждания е да опознаем незнанието. А можем ли да кажем, че нашето съществуване има някаква цел? Да, да опознаем незнанието. Да опознаем. Да опознаем по принцип. Да поиграем по принцип. И докато децата си играят за да опознаят света, ние се правим на сериозни, опознавайки света. И почваме да страдаме за това, че опознаваме света. И всъщност в един момент спираме да желаем точно това опознаване и попадаме в все едни и същи ситуации. Зацикляме и почваме да се чудим защо ни се случва едно и също. А ние всъщност сме спряли естествения процес, който е познанието на още и още. Не само това, ние коментираме, че не вярваме. Българите били неверници. Всъщност, ако се замислим, дори да вярваме, че не вярваме, какво означава това? Че вярваме, че не вярваме. И сега питам, колко силна е вярата на българина? След като е успял да повярва в това, че не вярва. Силна е. Много силна. Тогава българите вярват или не вярват? Вярват, че не вярват. Ами да обърнат палачинката.
да повярват, че могат. И тогава изведнъж ще излезе на преден план Тракийското писмо, Булахар. Всичко онова, което ние сме, всичко онова, което е доказало, че ние сме в основата на една цяла човешка цивилизация. Искам да си поговорим още малко за сънищата. Как можем да ги контролираме и да променяме събитията, живота си чрез сънища? Нищо в енергийния свят не може да бъде контролирано. Може да бъде пожелано, но не и контролирано. И тук идва голямата съществена разлика между това да контролираме. Сега мога ли да попитам, ако ти си пожелала да се проявиш като Христина в тая паралелна реалност, би ли пожелала да контролираш оная Христина, която знае пъти повече от тебе, да контролира тая, която не знае, и тая, която не знае, всъщност да контролира оная, която знае? Или предпочиташ да се слеете една в друга и да се хармонизирате? Не са ли едно и също? Едно и също, докато не приемеш, че са едно и също. Ако ти ги отделяш. Себе си всъщност от другата Христина, която има цялата информация и енергия на практика. В смисъл, аз не трябва да се отделям от онази Христина, която има цялата информация, а да се свържа с нея. Да се слееш с нея. Да се слея с нея. Т.е. да я приемеш. И тук това с приемането е особен момент. Готова ли си да приемеш, че другата Христина съществува и може да ти даде информация, каква си била преди 500 години? Каква си била, Еми, преди известно време? Монах, кардинал, Чудесно. Друго? проститутка, Чудесно. Ето възможности. различни. Пианист, мисля, че беше. Да. Счетоводител. Тази информация получи с пътуване във времето. Точно така. С пожелаване да видя един кадър или един миг от дадена паралелна реалност. Те са отрязъци. От времето, с които виждаш паралелната реалност като кадри, като филм. А как се влиза в това състояние? Това е някакво особено състояние на съзнанието ли е? Това е състояние на съзнанието, което на практика всеки един от нас може да изпита. Има методика, която е много проста, няколко Може кратки да ми я покажеш на стъпки. екрана? Да, ето тук сме го разпечатали. Не знам дали... 9 така. стъпки към Да, камерата, моля. 9 стъпки са това. В началото задаваме въпрос, т.е. примерно имаш проблем сега с нещо. Страх от високо. Страх да от речем. високо, Аз да. наистина имам страх от високо. Чудесно. Да, много добър. Виж как четем мисли. Имаш страх от високо. Задаваме го като въпрос. И започваме да се движим в спомени от сегашния ни реален живот. Най-първият спомен е реален спомен, който ни е много ярък, много жив. А ако нямаш такъв, Сутринта Сутринта. как дойде до работа? Или какво закуси сутринта. Спомняш ли си ярко? За такъв спомен става дума. Не нещо, което да е силно емоционално натоварено, защото тогава по-скоро ще излезем от това състояние, за което говорим, а нещо просто, което си спомняме, че се е случило много скоро и е ясно. така. Живо за съзнанието. Това е първа стъпка. Да, първата стъпка. След това минаваме на втората стъпка, която е спомен от детството. Най-ранният спомен от детството, който можеш да си припомниш. Нещо на 4-5 години, което ти се е случило. Така. Влизаме в него, там вече става по-слаб контрола точно на логиката, на съзнанието. Ето, ако мога да помогна. Така. Добре. След това влизаме в периода на новороденото, на 6, 4 и 2 месеца. И сега едва ли мислиш, че можеш да влезеш и да си спомниш спомен от всички тези месеци. На практика обаче това се случва, защото ние елиминираме защитите и филтрите точно на логиката за сметка на информацията от когиталността, която пък се увеличава. Ето тук сме го показали съвсем схематично и образно какво се случва. След този период влизаме в утробата. Има спомени оттам, на практика много ярки, много живи. След това влизаме в така наречената нулева точка и оттам
се отправяме. Да, получаваме информация и се отправяме точно към мястото, което дава отговор на въпроса, зададен в началото. Тоест, защо ме е страх от високо и виждаш, да речем, как си паднала в друг живот от скала, някой те е блъснал и така си загинала. И поради тая причина, че си била блъсната против волята си и си паднала от скалата. Тоест, имала е агресия към тебе, която е причинила това нещо. Този спомен твърде ярко ти се е запечатал при смъртта и това автоматически е довело до памет и сега и ти не знаеш поради коя причина имаш страх от високото, но имаш страх от високо. Най-интересният момент, че в момента, в който това го съпреживееш наново с паралелната реалност, в която си била бутната от пропаста. И го осъзнаеш, че всъщност това е причината да изпитваш страх сега. Страха изчезва. Страха изчезва. Точно И ето ти е терапията. Обаче освен това, си научила и какво ти се е случило преди 500 години на ръба на скалата. Каква друга информация можем да получаваме от паралелните светове, освен това? Какви сме били? Всичко. И какви можем да бъдем. Тоест, можем да получим и какво ще ни се случи след 20 години, след 5 години, след 50 години, след 500 години. И това важи както за нас, така и за всякакви други събития, които можем да си пожелаем. На практика желаеш да видиш дадена историческа битка, можеш да идеш, да присъстваш там, да видиш какво се е случило. Няма ограничение. Полето е едно, достъпа е Това е една огромна библиотека на знанието. Това е. И всеки един момент ти можеш да го отразиш. Тук може да дадем примери. Двама родители на самия семинар, на който бяхме, тя им правеше регресия на детето. Бяха двамата родители и сина им дошли и правим регресия с сина. Те наблюдават. Двамата. И детето в този момент казва, аз виждам, какво беше? Плюшен банан. Виждам плюшен банан, това е моята играчка и така нататък. При което майката не е имал такъв плюшен банан. А бащата я сръчва и казва, как, не си ли спомняш? Ние му го подарихме, точно този плюшен банан. И в крайна сметка се разбра, че плюшен банан има. Една друга дама, която пък обясняваше, аз абсурд е да вляза в регресия, влезе в регресия и си видя, че по време на бременността, т.е. когато е в утробата на мама, не се чувства комфортно. И аз си казах, иди и питай майка си, какъв проблеми се е случило по време на бременността. Дамата, за която говорим, е на 57 години. 55-57 години. Някъде там в този диапазон. Отиде и пита майка си. Резултата беше покъртителен, защото се оказа, че майка й наистина по време на бременността, точно с нея, е падала по стълбите. И дори каза, никой, освен мен, не знае, че съм паднала. Ти откъде разбра? Ето колко уникално потвърждение бихте могли да получите за цялата теория от когиталността. По принцип, върху всичко това, което коментираме, чрез една проста схемичка. И това доколко ни помага? Доколко? Доколкото се умеем да осмислим нещата, които са ни се случили. И да елиминираме филтрацията, която не ни позволява да видим онова, което можем да видим и да чуем онова, което можем да чуем. Да си позволим всъщност да махнем филтъра, защото много често причината да не влизаме в регресия е именно зависимостта ни, която тук сме си натрупали от дадения страх, проблем или изобщо за каквото и да говорим. И ние не влизаме и не намираме отговора, точно защото подсъзнателно знаем, че ще намерим решението и тогава какво ще правим без проблема. Няма вече да ни потупат по рамото. Няма да ни съжалят, т.е. няма да се чувстваме комфортно в средата, в която се чувстваме жертви на самите себе си. Сега на финала на нашето предаване искам да направите едно послание към нашите зрители. Как да се преместят в желаната паралелна реалност? Това, което аз мога да им кажа, пожелай и онова, което пожелаеш, ще можеш да го видиш. Но в същото време можем да кажем, всички, които са дошли, тъй като тук в студиото ще ви научим да правите регресии, ако имат желание дори да дойдат при вас в студиото, нека да ви направят регресия. При нас в академията.
Нека да заповядат. Ще им покажем как те самите да станат водещи в регресиите. Това са 9 стъпки, които ги има навсякъде по нашите сайтове. А като пожелание, вие сте българи. Това е достатъчно. Думичката булагар означава прабългарска дума от миналото, която като я изкажем тук и сега, се отнася за това бъдеще, което сме ние самите, защото означава да пребъдеш. И всички наши медитации завършат с така да бъде, булагар. Така да бъде, булагар. Силата е точно в това да единим миналото, настоящето сега и бъдещето. И всъщност булагар е ключова кодова дума, която ни единява с минало, настояще и бъдеще, т.е. с информацията, която е в нулевата точка. Пожелавайки да бъдем, ние всъщност сме това, което желаем. Прекрасен финал на нашия разговор. Много ви благодаря за това участие. Това беше всичко от днешния Без формат. До следващия път.